tavnu gan butel mei trattis, tutis puti pretzei braut. Puti, puti, kiki, kiki, puti, zotti, ha, ha, ha. Chat me chat rasta jali rau bang stelia stra fluasa e brau jura pres ma drau la la kin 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 poi so cara ho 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 la tra sole in tu pria tua spada fai a tu jura tra Thank you.
vestila o bundim. Thank you.
momele noi avărjisi cucito. Cui me momele noi avărjisi cucito. Avărjisi cucito, iturimi stălbătă. Avărjisi cucito, iturimi stălbătă. Cucito mi vărză noi, stălbătă mi durentă. Старопланински събор Балканфолк. Съборът оглавил възраждането на българския фолклор. Форумът с ежегодно участие на хиляди български и чуждестранни изпълнители, участници от всички възрасти и представители на десетки държави. Юбилейното 20-то издание на Старопланински събор Балканфолк ще се проведе от 12 до 22 май 2016 година в царствения български град Старопрестолно Велико Търново. Едновременно с събора ще се проведе и седмото издание на българския национален шампионат по фолклор Еврофолк. Нека заедно да продължим традицията и сътворим най-мащабния празник на българския дух – 20-тият Старопланински събор Балканфолк. Защото зад нас е паметта на предците ни, пред нас са очите на децата ни. Балкански шампионат по фолклор Еврофолк Жива вода. Петото издание на шампионата ще се проведе от 2 до 12 юни 2016 година в Хисаря, градът на императорите, вълшебните извори и живите легенди. Организаторите от Еврофолк Академи, Европейската асоциация на фолклорните фестивали ЕАФ, община Хисаря и Народно читалище Иван Вазов ще осигурят възможност за изява на творчески колективи от всички държави на Балканския полуостров. За първа година участниците ще имат възможност да се включат и в Световната купа по фолклор Хисаря. Изкуството на призьорите ще бъде пропагандирано чрез излъчване на изпълненията в интернет и в световния телевизионен ефир. Големият победител на шампионата и носител на званието Абсолютен балкански шампион по фолклор за 2016 ще получи чек на стойност 1000 евро. Заповядайте! Thank you.
пъти в Буклук фърлена. Чушката люта, пак люта, и ти си цунки лекът нея. Два пъти си годявана, три пъти си винчавана. Два пъти си годявана, три пъти си винчавана. Чушката люта, пак люта, и ти си цонки лекът нея. Чушката люта, пак люта, и ти си цонки лекът нея. Първия беше свинарин, втория беше конярин, втория беше конярин, третия беше билберин. Чушката люта, пак люта, и ти си цонки лекът нея. Чушката люта, пак люта, и ти си цонки лекът нея. Първия беше свинарин, селските свини пасеше, селските свини пасеше, на тебе в уста да купи. Чушката люта, пак люта, и ти си цонки лекът нея. Чушката люта, пак люта, и ти си цонки лекът нея. Втория беше конярин, селски катари пасеше, селски катари пасеше, на тебе чехли да купи. Чушката